Основно училище Георги Райчев в Стара Загора на 26 ноември се състоя официалното откриване на новите спортни съоръжения, изградени по националната програма на Министерството на образованието и науката за изграждане на основен ремонт на спортни площадки в държавни и общински училища. Лентата беше прерязана от кмета Живко Тодоров, заместник кмета с ресурс образование и младежки дейности Надежда Чакърова, заместник кмет с ресурс устройство на територия и строителство архитект Мартин Паскалев и директора на училището господин Николай Широв. На събитието присъстваха началникът на отдел образование и младежки дейности Станимира Димитрова. Новата база включва лекоатлетическа писта с 4 коридора с дължина 50 метра, футболно игрище с настилка от изкуствена трева, площадка за бадминтон, зона за тенисна маса и трасе за скок дължина с пясъчна яма. Съоръженията са предназначени за учебни занятия по физическо възпитание и спорт, както и за спортни дейности в извънкласна форма. На мястото на събитието бяха нашите репортери Виктория Жекова и София Банова, които взеха интервю на кмета на Стара Загора господин Живко Тодоров и госпожа Станимира Димитрова, началник на отдел образование и младежки дейности. Вижте какво споделиха с нас специално за зрителите на Райчев ТВ. Добър ден, господин Тодоров. Ние сме от училищната телевизия при основно училище Георги Райчев. Да. Може ли да ви зададем няколко въпроса? Разбира се. Каква роля играе общината в подобряването на училищната инфраструктура и безопасност на учениците? Ами сами може да видите, като погледнем наляво, може да видим новото игрище, което е изградено, пистата, която е направена, разбира се, и бадминтон площадката. А сега, както разбрахте, поемаме ангажимент да направим и игрището за баскетбол и волейбол, така че това е ролята на общината да помага и да обновява тези площадки. А как преодолявате препятствията във вашата професия? С много работа и постоянство. Това е най-добрият начин, за да се случват нещата. Човек, ако не работи, ако не е постоянен, тогава няма как да разчита и на успехи. Също пожелавам и на вас да бъдете постоянни в обучението, да бъдете амбициозни и да постигате успехи. Това е единствения начин. Кои са най-запомнящите ви спомени от детството ви? Много са, но със сигурност ученическите години може би са най-хубавите в живота, защото човек е много по-безгрижен и като че ли когато има около себе си така повече роднини, хора, които му помагат, нещата са по-лесни. След това трябва да се оправяш сам живота, така че винаги е по-лесно, когато имаш около себе си хора, които да ти помагат. А какъв мечтаете да станете, когато бяхте дете? Със сигурност не съм мечтал да стана кмет. Мечтал съм си много различни неща. Като по-малък си мечтаях да бъда футболист, после си мечтаях да бъда дипломат. Така че минал съм през много различни фази на това, което искам да бъда. Но в крайна сметка човек става това, което е заложено да стане и разбира се това, за което се подготвя. Много е важно вие да имате подготовката в живота си, познанията, но още по-важно е да имате човешките качества, защото на първо място вие трябва да бъдете хора и да притежавате всички добродетели на един човек и тогава ще успеете независимо в каква сфера работите или се занимавате. Какво бихте казали на малкото си аз? На малкото си аз бих казал да се потиска по-малко и да бъде повече на показ, защото в моята работа много често се налага да потискаме собственото си аз и да даваме възможност на всички останали да се изказват и да вземат отношение, но понякога потискайки собственото си аз, ние започваме да губим себе си, така че аз много често се опитвам да го изкарам на показ и да му дам по-голяма възможност за изява, за да може да не губя и своята идентичност. А имате ли съвети, които искате да предадете на подрастващото поколение? Искам да им предам следното послание, че всичко зависи единствено и само от тях. Не бива да чакате, че някой друг ще свърши
нещо вместо вас и той ще предрешава вашата съдба. Съдбата ви е във вашите ръце и всичко, което вие направите, това ще бъде и вашия живот. Така че бъдете смели, дръзки, силни и мечтайте, защото мечтите винаги стават реалност, когато са съчетани с работа и с малко късмет, разбира се. Имахте ли любим предмет в училище? Любим предмет не мога да кажа, че съм имал, защото всеки ходи в крайна сметка на училище по-скоро, защото трябва да се учи. Не съм чул до сега някой ученик, който има много изгаряло желание да учи. Разбира се, аз ходих, защото ми харесваше комуникацията с моите съученици, защото училище е интересно, там има винаги какво да видиш, да получиш знания, но любим предмет не мога да кажа, че съм имал, защото иначе трябва да ви излъжа. Винаги съм искал да имам повече време за себе си, за игра, с приятели, но от друга страна съм бил отговорен човек и винаги съм се подготвил и съм учил, но не защото това ми е било любимо, а защото знам, че трябва. А имахте ли предмет, който не ви харесваше в училище? Със сигурност всички сме изпитвали така неразположение, когато трябва да ни изпитват по химия, например, или пък по математика, когато трябва да решаваме големи формули и особено в последните вече класове, когато математиката наистина става доста по-сложна. Но, пак казвам, човек, когато е амбициозен, той трябва да прави нещо, защото това го изисква живот. И това искам да ви предам на вас. Да, знам, че няма да ви харесва, че трябва да получавате определени знания. Всеки иска, ако може, да мине по лесния начин, но колкото по-лесно си живеете в първата част на живота си, толкова по-трудно ще живеете после в следващата. И затова искам да ви кажа, вие няма да обикнете никога това, че трябва да правите нещо, но свикнете с това. Това е дисциплината, това е живота на всеки един човек. Той трябва да прави нещо, за да може да живее по-добре. Така че не се притеснявайте от всичко това. Това е инвестиция в самите вас, която ще ви трябва и която ще ви направи после по-добри хора и по-успешни. А какво обичате да правите през свободното си време? През свободното си време обичам да спортувам, обичам да гледам филми, обичам да гледам клипчета в интернет, всичко, което прави всеки един нормален човек. И разбира се, да пътувам, когато имам тази възможност. Пожелайте нещо на учениците и учителите от основно училище Георги Райчев. Пожелавам им да са живи и здрави, пожелавам им да посрещат всеки ден с усмивка, защото самия факт, че сме тук на тази земя, имаме възможност всеки ден да видим изгрева на слънцето, да се радваме, да се смеем, да общуваме. Това е нещо прекрасно и никога не бива да забравяме, че живота е хубав. Така че наслаждавайте му се. Много благодарим, че уважихте нашето училище. Ще се радваме да дойдете отново. Разбира се, като открием следващите площадки, ще бъдем отново тук. Госпожо Димитрова, ние сме от училищната телевизия на Георги Райчев. Може ли да зададем няколко въпроса? Разбира се. Каква мечтаете да станете, когато бяхте дете? Мечтаех да стана учител. Това е... така винаги съм си се представила в тази професия. Завърших такова образование, но по стечение на обстоятелствата се занимавам с управление на образованието и така и не съм сбъднала тази своя мечта, но имам образованието и не се знае, един ден може и да ми се случи. Кои са най-запомнящите ви спомени от детството ви? Най-запомнящите спомени това са почивките с моите родители, празниците, които сме имали с тях и така това винаги е било нещото, което си спомням. А имате ли съвети, които искате да дадете на подрастващото поколение?
На подрастващото поколение бих казала да бъдете смели, да мечтаете смело, да се борите за мечтите си и да знаете, че човек през целия си живот се учи. Няма нищо лошо в това да се греши. Въпросът е да си вземаш поука от своите действия, да бъдеш отговорен към тях, към себе си и към околните и да не спираш да учиш и да се развиваш. И смятам, че тогава всеки може да успее. Какво бихте казали на малкото си аз? Да не се страхува от живота, че когато полагаш усилия, когато се стараеш и си добър с хората, усилията и доброто ще ти се връщат. А какво обичате да правите през свободното си време? Обичам да чета книги, да се разхождам сред природата и да бъда със семейството си. Имахте ли любим предмет в училище? В училище харесвах много математиката. А имахте ли предмет, който не харесвахте в училище? Бих казала, че физиката беше предизвикателство за мен. Благодаря ви, че уважихте нашето училище. Се радваме да дойдете отново. Благодаря. И аз.